Здравейте на всички, аз съм NoTanks. Добре дошли в третия епизод на Resident Evil 4 Remake. Продължава нашето приключение с различни риби, и змии и яйца. Сме се забъркали тук. Но преди да продължим, преди да се качим на лодката потенциално, мисля да се разходим до магазинерчето, тъй като имаме разни квестове. Май да изпълняваме. Да, то е отвънка, буквално. И така ще ми. Благодаря ви много, че сте тук. За мен е наистина огромно удоволствие да се забъркаме с шедьовърче. Я да видим сега. А той няма ли да ни даде някакви неща? Няма ли да ни... Че ли сега какво става? Bang for your buck, I guarantee it. Ножа. Не, ножа няма да го обгледам. Knife needs care every once in a while. Could be the difference between life and death. Трябват ни 10 000 за по-голям куфър. Дайте да шитнем. I'll buy almost anything. A deal well struck. Да, едно апгрейдче. На куфъра. А вижте какво имаме тук. A well-tuned weapon can make up for a lack of skill, friend. We're starting to get an idea of your tastes, friend. Да ги продаваме ли тия? Виж това колко скъп. А, чакай, ние трябва да му продадем 3 такова, нали? Оп. Дай да си вземем лазера. Цак. Опа! Дон Коци с лазер. Добре. Трябва ни 18 бона за апгрейд. Имаме по-голям куфър. Направихме квеста. Имаме ли нещо? На дядо ти, на баба ти. Пистолета е мега маниакален. Топ. Айде да се мятаме на тази лодка да видим какво става, Майкъл Джордан с нея. Къде ще ме возят? Или чудовището от Лох Нес ще ни изяде? Цък. Това все едно не сипвам горила, ми се едно пикая. Штрак. Мятаме ли се? Имам чувството, че Гошо... ще ни се зарадва. Или по-скоро мутиралата версия. На Гошандърчето. Е. Естествено, че ще ни се прицакава. Това на средата на езеро. Е, сега ще дойде Гошандърчето вече. Упс. Упс. Какво става тук, бе? Брат, оу, а ние сме закачени за него? О, аз мятам някакви копия, ле? Е, овеца ми, рибар съм! Гошо ще е, го вечеряме, Майкъл Джордан! Ева тука! Безкрайни копия! Няма какво да стане! Мирен! Мирен, Жоре! Мирен!
Опа, това не е добре. Моя, каква е? Абе, а ние шо не се движиме? Какво се случва? Think you can swallow me whole, huh? Барат. А, добре, закачихме. Бързо. Мирен, гошо! Айде, утко! Вечереме го! Слагайте тиганите! Гигантическият тиган! Се удариме в фикуса! Водния фикус! А, така! Нещо трябва ли? По-специално. Или просто му светиме маслата. Ооо, ще имаме изригвациус. Ела тука, че. Ще... Е, къде? Под нас? Шит. Дай. Харпун и рулер. И какво беше това, дати? Какво беше това, мишкарче? Той Гоша ме убил повече пъти от... Нас почна да ни паща ли, дати? Опа! Оу, шит! Припардериус! Да не се събудиме с трети крак! Уху! Добре. Сейваме много ясно, брат. Нов сейф. Абе, стига толкова. Един сейф е достатъчен, да не прекаляваме. Sacrificial lamb, you will receive our most sacred body. It begins now. То пастора си прави мръсните ритуали, бъд. И не заразява с прадня. Дигай се, братко! А, така! Фух! Живи сме! Все още сме баткани. Не сме изпляскали. Упс! Лодката потъва, брат. Интересен. Ще стигнем ли докато потъне? Е, трябваше да му исках някакъв по-гигантски труп. Condor 1 to Roost. Do you read me? Condor 1? Какво става? Radio silent for 3 hours. Are you all right? Станаха. I'm fine. Първо, трето, пето. And the church? I'm still looking for whatever key I need. Copy that. I'm glad you're okay. Roost out. Ясно, се радвам. Оу, нощче. А, не е нощче. Какво е това? Шапката. На дядо ти Иван. Нещо? Добре. Ще търсим ключа от бараката, брат. Нямам проблем. Ей, тия камин. Оу, бях забрал, че имаме лазер.
Добре. Добре. Тук какво става, бе? Пак ли някакви ритуалчета? Не е добре. Тие тук вместо да си прострят прането, са си простряли кости, брат. Млъквайте, бе, из психопатяса ли? Брат. Брат. Ние къде отиваме, бе? Почваме се с тури. Уау, каква е тази прическа, бе? Какво става тука, бе? Дай мене да ме барна така, бе. Чакай, Жоро. Бам. И ти ли? Това вече малко не е сериозно. Бам, бам. Тие много съмнително се мяткат, бе, брат. Тук определено някакви скандалитариум. Ритуалчета се случват, приятели. Носете си сатърче, ако искате да участвате в този мръсен ритуал. Добре, добре. Не искам да ми се мандахерцят някакви неща само. По тия връвчици. Ма тук сме си запалили огънче ли, бе, Майкъл? Джордан! Какво става, чап? Батманско ми е! Само не ме да ми изкачат някакви из психопатяса или прилепчета. Брат, сте си го задал този въпрос? Защото в тази игра това мога да го задаваме на всеки... На всеки два санта. А тук изведнъж с някакви The Forest Vibes. А какви сте раунди тук, бе? Same mark from the church. Да, и това е и... Ой, тука трябва да слагаме някакви работи. Някакви неща ще се нацъкат и сигурно това ще се отвори и ще го вземе това. Или нещо такова. Окей, окей. Ще ги направим, няма проблем, бе. It's the lake. А, това верно е езерото, бе. И чудовището от Лох Нес, ние го клъцнахме. Оп. Добре. Трябва да инвестигейтнем двете локации тук. Имаме. Добре. А тука. Оу, шит. Тук изведнъж всичко е супер добре, бе. Чак има и някакви... О! О, това е то. Това е въпросният ключ, нали? О, вау. О, имаме и квест. Gold Chicken Egg. Какво ви е, бе? Тук има всеки златни яйца. Лилави яйца, баба ти яйца. Какво става, бе? Верно, че велик ден идва, но малко по-сериозно. Така, тук сега какво имаме? Locked drawer. Тия мога ли да си ги трак, например, да си цъкна и да си кажа... Не, добре.
Things лодкара ли е, мате? Отиваме на кораба. Ех, майко, много е смут тази лодка, бе. Къде паркирам? Тук много вали, аз не съм си взел дъждобрана. Александрит. Ще го взема, бе. Няма проблем. Щом го давате този Александрит? Ще го приберем. И какво заради този Александрит? Или си стъпанчик тук? Добре. Какво е това? Ой, това стреля с същите патрони. Я го вижте. Добре. Той е супер слабо апгрейден, така че реално изобщо не трябва. Така. Добре, всякво. Тук също има някакво нещо. И тук има някакво нещо. Аз мога ли приема да дойда тук и някъде да... да кацна? Че е? И там какво става? Има някаква пещера. Оооо, виж, тук има някаква схема. Бе, това е. Виж тия работи, ти, бе. Мога да натискам някакви неща. Мога да избирам 3 по 3, но като натисна едно, мога да избера... А, не, не мога. А, мога всяко да избера. Добре. А, ние така ли не знаем какво е това, така че трябва да го намерим. Тук е нещо? Не. Много ми харесва. Ресурси, парици... О! 3-3-3! Имаш такъв символ, нали? Да! Ето го. Добре, търсим още два. О, чакай, тук ми се вижда нещо. Ой, това бе, това е нещо много голямо. А тук има някаква стълба. О, ето е. А, чакай, бе. Ето един такъв символ. О, една... И този символ също ми харесва. И трети символ... А, о, добре. Аз мисля, че ги измислихме. То също го видях, само то... Е, то не ми е ясен втори. А, чакай. Сега ще го измисля. Е, то не съм сигурен какъв е, ама сигурно ще го разпознаем долу. Иначе той е трите... все едно три риби. Значи, какво имаме? Три риби. Трите е тия. А. И после това. Много е странно. То не ти даваше, трябваше някакси да ги форснеш. То затова... Ооо, каква е тая маймуна тук? Ооо, тия неща трябва да ги слагаме. Там осъзнавате ли? Ооо, тук е много, не. Ооо, имаме последното парче. Тук е изведнъж някакъв скандален прогрес. Добре, това ни трябва. Окей.
сега. Еми да се върнем тук долу. Или да отидем... или да отидем тук. А какво е? 100 лева. Кой ти ги дам? Това на карта изглежда някакво огромно, а всъщност не е толкова. Я чакай. А какво става сега тук? А с спейса ги въртиме. Оп, оп, оп. Къде? Къде е третата част от главата? Тук па имам някаква кукла. А, той, аз пък кукла. Айдол. Къде беше? Или да ходим за това? Тук имаш още едно нещо, което можеш да свърши. Не ги виши рибите. Тук всякво можем да сложим. Ха, значи можем да се разходим. Добре, трябва ни още едно такова, което може би ще намерим тук. Добре, трябваше да отидем първо там. Слаб. Систик, жив и здрав, братле. Всичко най-най. А? No good, а? А тука? И...
Дали можем да го фърлим това? Айде запали го, запали го това. Ей! Не съм се опискал да го взривя. Нищо, то пак върши работа. А, или не са. Само, че моят пистолет е 600 000 лева. Абе, мира, бе. Беги с тия прически, бе. Паса, нема ли се запали? Той е голям пироман, бе, брат. Тука нещо... Мирен! Не издържа. Опа, тук има нещо синичко. А, решиш, че син медальон намерихме. О, ние сме на половината, а той е на края. Мега найс. Ще мога да си отворим. Дръпка в топсто. Право. Некви нервации на мене ми се струва. Аз мисля да бегам. И почвам да бегам, бати. Чакай малко, бе, ти с целият топ панер ли се качваш, бе? Чакай малко, взете кенефа, бе. Ай, аз си... Тръгвайте от тук, бе. Изроди мръсни. То се качва, аз слизам. Какво стана, чиче? Разминахме ли се? Ще ме извиняваш. Чакай. Не замагвай така към баща си. Защото баща ти вади едно шикът. И не гледай с психопатят. Така. Човек с хилядите патрони. Чакай. Се направим още. Оп. А! Тук има още символи. Oh yes, baby. Оглеждайте се за жълтите символи. Оп. Имаме някакво кръгче. Тие не са заедно, нали? Не. Тък. Оп. И ето още едно тук. Само че това може би се гледа някъде. От друга ден, че ли? Какво има тук? Gunpowder. Отдолу някакъв чао гледам хубаво. То ми... Мирен! Че за е? Уху! Ей! Айде, пали се!
Изкуси какво пътясал. Чичо. Гръбчето, гръбчето. Гръбчето, гръбчето. Чакай, прическа! Какво стана тука, бе? Какво стана тука, бе? А така... Мирни психопати! А! Още знаци. Добре, имаме едно кръгче. След това имаме това. И това ли ми е ясно какво е? А, е там отдолу, май ще видим. Е тук. Още... Да, няко... Те са няко кръгчета. Добре. Чай бе, не сега. Да бе, аз тия съм ги направил. На 6 и на 11. Едно. Добре. Така. Еми, тук станаха разни психопатщини. Айде се махаме. Имаме ли бърз път? Не. А, също си имаме. Как да няма? Мъртва! Чакай. Леко. Поп. Аре, да. Много тежко диша. Лесно стана изведнъж. Мадам, какво ще кажеш? Какво правим? Father, one to Roost. I found the key to the church. Copy that. Now go get baby Eagle. Right. No time to chat. I'm going in. Condor one out. Еми, така ли стана? Директно отиваме за Ашли. Добре, дали ще имаме? Така... От тук по вода директно, тък. И там, да. Мутва е чичо. Бате, на ума как става лъчица. Оп. Много бързо. На картата изглежда сякаш е някакво супер голямо. О! Чак. Ние имаме то ключ вече. Я да видим. Е този. Те са такива бонуси. О, това можем да го назобиме, брат. Глей са какво става. Искам некво милионерско. Ох на дядя от 4000 на 16 палки. То може да направим и някакво друго, но искам от скъпото. А това какво е? 15 палки за някакъв гущер ли, бе, братко мой? Добре. А...
Няма ли тук някаква връзка? Трябва ли има някаква връзка? Вот. Тогава... Тогава някъде там. Тук някакъв капан ми се стори, че ли? Че са Анна? От тук да минем назад. От тук. Може би. Какви са тия маски, бе? We like our herbs, we do. Heal a man, kill a man, they do it all. Stranger. Ooh, I'll pay a pretty penny for that. Dazzled, are you? Добър момент се грей. Our craftsmanship demands no less. There you are, as you wished. Помпта. Try that on for size. I still have some new items you might be interested in. Не, брат. Might want to take care of any lip. Gun. Though the errands before going this way. Be ashamed. Oh. Leave the shooting range. Wondering, what if? Am I right? Ето тук, по-скоро обратно. Добре да е. А, ева. Опа! Това кажи ми, че може и то да се соква. О-о-о-о-о-о-о! Добре, добре. Топ! Те явно всичките са такива.
тия, които са с това, така че са мега брутал. Опа! Опа! Шит! Я да видим са... А! То му направи... То му направи някакво ритуалче. Дебелия. Ох, леле, майко! Defeat the giant. Аз направо го гаделичкам. Ада, моли. Да го оцеля по червията. Това беше доста неприятно, приятели. Имаме гранати. Чакай също. Present for you. Трябва да му оцелиме червя. Улеле. А, то вълк. Нали ние го спасихме? Долгото? Идва с нас. Чакай, брат. Остави ми къщата на мира, бе. Ого, тук имаме нещо бабанско, бе. Батинци, какви са тия орки, бе. Не се... О, така... А то дългото му отвлича вниманието. Чакам червя да му се появи. Ама може би ще трябва да го пострелям малко. Той иска да взима някакво... Ще как го доджвам? Това за щастие май не е нужно. Ехилес. Леко! Ела да си вземеш наръсен черви. Упс. А...
Чакай. Чувствам, че то в някакъв момент ще вземе чука, да. Ще го напляскаме толкова много, че ще изпляска, ще изпсихопатяса. И ще вземе чука. А ние тук някакви работи? А, така... Сега ли точно трябва да се занимаваме с това? Дай го тук, е. Тук е някакви ножове. А, то тук има всичко, бе. Язвам. Чакай. Ей, уж цъкнах и вейк. Май ще взима чука. Е! Убихме ли го? Но това е мишкарче, бе! Ооо! То е Yellow Diamond, нали знаете къде ще го боцнем? То диамант, бате, директно го забиваме в... Ей това. Искам само да видя. Не. Сигурно между другото в нета някъде има някакви комбинации, където направо да изпсихопатясаш. Добре. Чичо, надявам се, че си мъртъв за винаги. Е, дългото. Къде е дългото? Отляво, отдясно? Дълго. Дългото ни помогна. А какво ще да стане, ако не бяхме? Ако не му бях помогнал на дългото. Ще да дойде да ни иска 200 лева сигурно. Неква сделка. Неква схема. Ето го синия медалон, да се върна, не? Айде. Убихме го това такова, обаче аз не ви го показах на вас. Ще съм со. Оо. Oh, you're kidding me. Брат, какво става? О, мое на това! О, май трябва червия да го стреляме. Иначе няма да стане. Майко. Майко, колко патрона изхъбихме. После от тук можем ли вече да си минем? Мога ли да си влезна в църквата, брат? Евентуално. Шски. Как се отваря тази църква, бе? Това е тази църква, бе, Майкъл Джордан. Ashley Graham. То всъщност е някаква най-обикновената църква. Добре, сега ще намерим Ашли. Чой тук да държа някаква реч, няма ли? Оп, малко. Малък ключ. Шалтърче. Цък. Опа. О, ти ще ги въртиме нещо. Тук виждам някакво наместване. Виждам някакво наместване. Чакай са.
А, ние само тия двете местим. Чакай. Ето го. Това е така. А синото как го въртим? Има ли още вратки тук? Коя друга схемичка тук? Опа! Опа! Знам аз палници мръсни. Че криете тук сините цветове. Шш! Квистия койот амо рект. Така, сменяме. Перфекшн. Какво се отвори? Опа. Болтс? Е, брат, нямам всичко с тия. Имам фикус. О. Вау. Стълбички. Ashley, you in there? Ashley. Ashley Graham, are you in here? Спокойно. Listen. Спокойно. Easy with that. Господин Гащи е тук да помогне. I'm hearing the president's orders. That one well. Hey, it's dangerous outside. You need to listen to me. What is that? Over there? Това са из психопатиаса ли маняци? Pursue them. Ooh. The last lambs are escaping. Perseguirles. Тези като овърмайнда на Зерга, той ги управлява всичките. Култовата обаче, че явно и Ашли е ботнала вирусче. Защото и действие на нея. Обаче сега и двамата знаят, че и двамата го усещат. О, вау. Често казано, мисля, че е добър момент да сложим край. 4 чаптера, 3 епизода, машини, надявам се, че сте се забавлявали. Стигнахме до Ашли. Утре продължаваме. Надявам се, че сте се забавлявали. Наистина, ако е така, цъкнете по едно лайкче, дизлайкче, ако не ви е харесало. Ще се видим скоро в 4-ти епизод на Resident Evil 4 Remake. Чао от мен, машини. Всичко най-най.